с фастичани масла отгоре, смесени с рибатон и с шоколад пак отгоре. Просто невероятни комбинации. Да живеят кокошките. И не започвам да коткодякам. Ко. Не говоря много, така е. Добре, защо? Режете го това всичкото. Има ли шанс някой да те командва? Не. Няма никакъв шанс някой да ме командва. Особено някой мъж, който удря по масата и се прави на лидер. Ако има такъв, ще го затапвам постоянно. Ще го изпратя да мие чиниите, да мете пред двора, а аз нямам нищо против да вдигна един кокошарник. Когато се бия, съм на 100%. С рогата напред дам всичко от себе си и се лее кръв. Надявам се никой да не ми се изпречва на пътя, защото ще го сгазя. Мама ме накара да обещая само 2 неща. Да не набивам никой в игрите и да не се влюбвам.